И вече се намираме в масива от Стенлей, който също се намира в масов цъфтеж. Само по върховете имаме още цветове, които не са се отворили. Сигурно най-много утре при хубаво по-топло време, най-много до утре смятам, че и тези цветове ще цъфнат. Вижда се хубаво трупаните дървета с цвят. Една приятна гледка за окото, което е предпоставка за при добро опрашване за богата реколта. Виждаме едно малко дръвче, младо дръвче, присадено тази година. Не се вижда края на градината. Хубава детелинка е пораснала, е изникнала по земята. Виждаме, че тревата започва да напредва с топлото време и ще трябва да започваме своевременно да я косим. И пак черешите. И тук различните сортове имат малък интервал в цъфтежа. Виждаме, някои са напълно разцъфтели, други имат още ден-два, докато встъпят в пълен цъфтеж. С две думи, много красива гледка.